скоро днес ще караме колела, ето ги колелата. Абонирайте за канала, след по един лайк. И следете всички клипове и се абонирайте Да. на този канал. Митака, АТВ 150. Това е неговия. Да, Да, абонирайте за Митко канала, там ще видите повече. Да, той сега ще си купи туретка на повече, ще видите там клипчета за бъгите, защото те имат бъгите, ще карат това, ние ще караме туретки, но ще видим, защото трябва някак да направим тази камера. И ето това момче също има АТВ 125 и кубика. очаквайте скоро канал Да. на нас, Клаве. Клаве, знаете, че стотинетки ни обещаваме, че ще има. Да. Е доста трудно да... Ще трябва да измислим нещо, пишете долу коментарите. Ако дайте някакъв начин Да. да Сложим, сега GoPro нямаме, не съм си купил. Да. Трябва да купим GoPro. Тук, ако искате се снимаме Аз, да, в Намитко канала, Митака на български, да, на английски АТВ. 150 ЦЦ на английски това. Митака на български. Той е със снимка на АТВ. Да. Едно бяло АТВ, зелено нещо има, ама вижте, вие толкова ви излезе 150 СЦ. Не успеете да видите на колата, дето Да. снимката се. И е почти същата. Тук малко карам хора, така че следете. Да. Също може да прави други видеа, например. Примерно нещо кринц там, кажете. Сега ще им покажа малко за моето АТВ. Моето АТВ е зелено с черно. Черна рамка на... и пластмасата, а зелена е 125. Да. Така хора, пак казваме стотинетки, но обещаваме, че има шокове. Не е лесно да се снима така. Оставете едно АТВ. Оставете дръжте едно дръжто лайките. Ето ние дръжтим с Митко. Това казвам, ако искате клипчета с мотори, влезете в Намитко. Канал там ще видите скоро. Ще кажа, че в момента няма видеа, но ще каче. Принцип, много мога да дрифта. Имам 9 скорости между другото. Който не вярва. Сега не ми се слиза да ви покажа, че имам 9 скорости. Гледай. Скачат хора, скачат. Марти, направи нещо. Скокни! Арила! Беше добре, хора. Не знам дали се видя хубаво на камерата, ама беше добре. Така. Сме. Ето го е нашия приятел с скутера. Между другото може да се види на Митко канал, ако той кара с тя, може да го видите. Ма не знам. Дали ще карат заедно. Може да го видите и него. Неговия 150 вече май стана. То нали? Защото нали той май удължи. Митака. Моля, вижте сега това такова. Да. А онова скутера да го видях, той май вече 150. Нещо. Защото Да. Да. Още не е. Поръчвах ги, чака дойде. Извивайте на тук, извивай, тук. Така. Да ударите лайк бутона и да се
И газ! С турнетките предлагам, че е по-добре, но няма как да снимаме, така че давайте идеи как да снимаме, защото не е лесно изобщо.